Забелязваме един проблем напоследък. И това е липсата на токсична мъжественост. Масата мъже се занимават с пълни глупости или не се занимават с абсолютно нищо. Не правят мъжки неща. Държат се като путки и все някой друг им е виновен. А най-интересното е, че колкото пораства човек, възмъжава и озрява, толкова повече би трябвало поне да разбира, че всичко зависи от него. И не е виновен някой в парламента, не е виновен световния заговор, не е виновна лелката от долния етаж, а е виновен самия той за положението, в което е. И липсата на токсична мъжественост и на мъжки неща, които трябва да правят мъжете, се вижда в огромна степен в нашето общество. Занимаваме се с тотални глупости, с безподобните потии, вместо да излезем навън, да отидем на тренировка, на някой боен спорт. Една дама долу снима гълъбчета. И тя е дама, не е мъж, който да седи и да снима гълъби. Отидем на боен спорт, да ходим да постреляме с пистолет, с автомат, полуавтоматичен. Да се занимаваме с мъжки неща, да изпушим по една пура. Да изпием по едно уиски, без да се наливаме като свине, с разни тотални долнопробни пиянки в квартала. А да седнем с класни типове и да обсъждаме наистина интересни неща. Това е голям проблем, който ние имаме. И почваме да го губим все повече и повече. Все повече и повече. И в един момент ще го загубим. А лошото е, че идват орди от диваци в огромната си част, които само чакат да дойдат на една земя, където няма мъже. И като говоря за токсична мъжественост, нямам предвид, разбира се, да ходим да плюем по улиците и да се бием. Защото мъжественост е точно обратното на това. Да се държиш мъжки, да обичаш семейството си, да уважаваш съпругата си, тя да те уважава и да бъдете здраво и силно семейство. За да бъдем мъже има няколко неща, за които е много важно да държим в нашия живот. На първо място трябва да сме свободни. Трябва да имаме възможността, когато искаме, да свършим каквото искаме. Каквото вярваме, че е добро. За нас, за семейството ни и за нашите близки, разбира се. Второ място трябва да имаме мъдрост. Един мъж трябва да е мъдър, не може да бъдем путки, тапаци и задръстеняци. Не може да бъдем такива, които не се интересуват от нищо друго, освен да ядат и да пият, като говеда. Също така трябва да вярваме в Бог. Когато сложим Бог на върха на пирамидата и знаем, че каквото и да направим, над нас има една сила, пред която ще отговаряме рано или късно, тогава всичките ни действия ще бъдат вкарани в ред и дисциплина. И никога няма да правим тъпоти. Или поне много рядко. Защото един мъж от време на време трябва да може да направи по някоя тъпотия. Трябва да обичаме семействата си. Когато имаш хубаво и добро семейство, ти разцъфваш. Ти изглеждаш по друг начин, ти изглеждаш добре. Ти изглеждаш здравословно. Мъдрост, вяра в Бог, семейство и спорт. Какъвто и да е спорт. Ежедневен спорт, който те вкарва в ред. И се тренира ежедневно не просто за да станеш по-голям, а защото е кофти. Да се тренира е тежко, изморително е.
Само че той те учи на дисциплина. И всичките подобни тъпоти, които чакаме мотивация да дойде, това са такива глупости. Успешен човек става с тези 4 неща, които ви казах, и дисциплина. А дисциплината се учи от спорта. Това исках да ви кажа днеска. Разочарован съм. И това са си мои дертове. Правете ги тия, ако искате ги правете тия 4 неща, 5, които ви казах. Ако не искате, не ги правете. Ако искате, ходете на майната си. Важното е, че Чичо ви Илия ви ги каза. Бъдете здрави!